Децата качаха ги в линейката. Не искаха да ги качат, защото няма ли близък човек. Какво значи това? Представете ли си? Две дечица. Едно мъничко, едва го усмириха хората. Те си заминаха с колата надолу, обърнаха. А другото по-големичко. Значи може би едното е на 4-5 годинки, другото да е 7. Хората, които обърнаха с София окръг колата, и мъжа и жената отидаха веднага, взеха дечицата. Лекарите като дойдоха, сигурно им дадаха нещо, защото спряха да плачат, но е жестоко. Това беше много лошо времето, много силен дъжд имаше. Е, може би поднесла. Кой е виновен, не знам. Те това състояние ги завари. Там човекът не дишеше, тук момчето бекаха му притиснати краката. Обадих се на 112, това беше. Просто шофьорите трябва да внимават. Значи пътя е хлъзгав, виждате, в момента вали дъжд, че трябва да кара с съобразена скорост. Сега полицаите ще си преценят кой как е карал, какво